Няма нито един клиент тук. Довиждане, колежки! Ти къде тръгваш? Колко много клиенти! 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ау, паднах! Колежки! Да! Колежки, може ли да ми помогнеш? Добре. Ще ги поемеш ли някой? Аз си слагам тук един... Бягай! Какво? Бягай на втория етаж. Госпожа. Така, какво ви има на вас, господине? Ами, боли ме зъба. Дайте да го видя. Така, добре, Колежки, ще стоите тук малко. Ало? Да, Ало? Колежки. Ало, да, какво? Ало, колежки, чуваш се от втория етаж. Тук голяма врява става. Селен да плаче, нещо. Ами да, защото го боли човека зъба, ще остане няколко дни. Сега ще му дам... си изпия моето лекарство. Абе, тук има 1000. Знаеш, че аз боледувам от нещо. Не знам. Някаква лоша болест имам и аз. Рак имам на сърцето. И той добре, че е доброкачествен. И... Ако може да те прегледам тебе. Тото, ако имаш... Качила се. Какво става горе, бе? Спри се, бе! Какво си спила, бе? Ей, пяна гана. Идвай тука! Мой кабинет. Добре ли се, господин? Да, добре се, няма нищо. Не идвай в мой кабинет! Става нощ! Лей, сереми са. О, цукало, аз нямам такова. Сереми са. О, разстройство. Разстройство. Може ли кърпичка? Каква е тази мизерия, бе, Виолето? Виолето! Чакай, мъж, ще взема кърпенеса, обършаме. Какво си пила? Какви са тези работи, бе? Готово. Не чакай да се дигна гащите. Аз изчезвам от тук. Колежка! Сложи ли се гащите? Искате ли да ми видите до парата? Така. Ще ми я видите. Просто аз мисля серио още, обаче колежката ме изгони. Аз се отивам... Аз отивам в кабинета да се изпикая. Не! Пикая. Йоя, какво е тази работа, бе? Достатъчно, идвай тук. Не, чай ми са. Ще направиш да водени и всичко ще гръмне. Пикая! Наводнение! Идвай тук, бързо! Пикай ми са! Спешна помощ! Ало, идвай тук, бързо! Елате! Какво става? Бързо идвайте! Наводнение! Идвайте, наводнение! Къде? В кой кабинет? Втори! Бързо! Помощ!
Какво стана? Какво стана? Грешната ли изпита коса? Да. Така, чакай малко, Така. Готово. Довиждане. О, майко. Изпия само тази работа. Вили, латка, ела. Какво искаш, ма? Изпи това. Дай. Така. Хапчета. Така. О, къде съм? Защо съм гола по дяволите? О, колешки. Не. Ти изпи грешно хапче. Засрамих си бърцички. О, не. Това не. Извинете, господине. Вече сте свободен. Ето за си тази паста за зъби трябва да се миете вече. Чакайте бе, вземете я. Готови сме с всички. Да. И нека да се прибираме.